Мете, това ли е най-емблематичното място на Елена, че ни доведе тук? Намираме се до една от наистина емблематичните сгради в Елена. Това е прочутата еленска даскалоливница. И това е едно място, където човек като дойде наистина може да усети духа на българското възраждане. Това е мястото... Даскалоливница? Даскалоливница, да. Тоест? Ами това име е дадено от Петко Рачо Славейков, който е един от учениците в тази даскалоливница. И той го е нарекал така по подобие на свещоливница. От даскал, даскалоливница. Т.е. място, където се леят, където се произвеждат учители. А-а-а. Това е първото класно училище в България в онези години. И в него са получили своето светско образование личности като Петко Рачо Славейков, Драган Цанков, Стефан Бобчев. Създадено от Иван Момчилов, който е руски възпитаник. И той, когато се завръща тук в България, създава това класно училище, в което за първи път се преподават светски науки, не само църковни. Преподават се светски науки, включително и гимнастика, и заради което имал проблеми с тогавашната турска власт, понеже те са мислили, че се правят военни казармени упражнения. Да, а те си правили гимнастика, защото това е част от обучението. Да, физическо възпитание, да, така се е водил и предмета, както и до днес. На колко години каза е тази даскалоливница? Ако трябва да бъда точен, 165. Идват ли хора, знаят ли хората за Еленския Балкан, за това наистина много красиво кътче от България? Ами хора идват много, но ние сме готови винаги да посрещаме още и още хора, да се запознаят с нашите красоти, с нашето културно-историческо наследство, с нашите местни деликатеси, така че сме отворени за гости винаги. Другите неща, които трябва да видим, бидейки в Елена? Мога да ви предложа да видим църквата Свети Никола със своите уникални стенописи, наистина заема така много сериозно място. Тя също заедно с даскалоливницата, двата обекта са национални паметници на културата. Да отидем, така че нека да отидем там. Да отидем. Църквата се нарича Свети Никола. Тя не е действаща църква от много години, тъй като след построяването на новия църковен храм, който се намира непосредствено до нея, тази църква повече не се е използвала за черкуване на хората от Елена. Първоначално църквата е била построена през 16 век. Още през 16 век тогава тя е била дървена постройка, в която хората от Елена и околните махали са се черкували. При второто кърджалийско нашествие през 1800 година църквата е опожарена. И тогава започват усилията на еленчани да изградят своя нова църква, която изграждат много бързо. Тя, както може да видиш, е ниска, вкопана в земята, тъй като тогава е имало заповед, съгласно която не е можело българите да строят високи сгради. Обличат я с дъски като хамбар. Нека да видим вътре, да. Придвижим казва, нататък. Казва, че тя не е действаща църква, но не, в момента не е действаща църква. Могат ли да се запалят свещичка, ако искат или не? Могат да запалят свещичка в съседната църква. Църквата Успение на Пресвета Богородица. А в църквата Свети Никола това, което могат да направят посетителите, е да се насладят на уникалните стенописи, които сега ще видим с теб. Защо ги наричаш уникални? Ами защото са много добре запазени, именно поради това, че църквата не е действаща от много години. И другото, което прави църквата уникална, това е акустиката, тъй като в стените на църквата са вградени гърнета, благодарение на които се получава допълнително ехо, допълнителна акустика. Ма ти откъде ги знаеш тези неща? Да не си историк? Не, аз съм еленчанин. Всеки еленчанин ли е запознат толкова добре с историята? Ами... Да, мога да кажа, че много, много от хората в Елена могат да разказват с часове за историята на града, защото си обичаме града и защото наистина има с какво да се гордеем. Хайде да видим какво има вътре. Вратата на църквата е ниска не само защото самата постройка е ниска и вкопана в земята. Това е част от традиционната архитектура по това време. Вратите са се правили ниски, за да може когато влезе човек, иска или не иска да направи поклон пред стопанина или в случая пред храма. А в момента се намираме пред най-старата запазена книга от ония години в нашия край. Това е Требник от 1472 година.
Тук са изложени също така и други църковни книги. Някои от тях са ръкописни, други вече от по-късни години са старопечатни. Как не са ви ги взели от Националния исторически музей? И ние си пазим ревностно нашето наследство. Не им го давате. На много места в България има толкова много история, че хората просто не подозират какви съкровищници на история и на източник на истински дух има в такива малки градчета като нашето. Сега ще ни покажете стенописите. Да, сега ще влезем да видим стенописите и да чуете акустиката на църквата. Ето пак се навеждам. Да. Стенописите отблизо. Да, това са стенописите. Тук във вътрешността на църквата всичко е автентично. Настилката е автентична, олтара е автентичен, дело на древнински майстори. Стенописите са много добре запазени и всъщност са реставрирани, но само до колкото са освежени с лек ретуш, без да бъдат възстановявани тези части от тях, които са били похабени от времето. Тук се организират, освен посещения на гости на музейния комплекс, тук се организират и концерти на църковни песнопения. Тук са правени записи на оркестъра на Йоан Кокозел. Всъщност можем да чуем и акустиката каква е. Само да ми кажеш, виждат ли се тези гърнета, за които ми спомена? Ами виждат се само дупки на тези гърнета на гърлата. Ето там. Да. Виж какво са измислили едно време хората, за да има толкова перфектна акустика, която да. И днес е такава, каквато е била. Тя църквата си е такава, каквато е била преди повече от 200 години. Идват ли хора, които се усамотяват? При тези старини, които видяхме в притвора, при тази... Само при организирани само, групи. Да, да, само с екскурзовод само може да се влезе. Добре. Ами, благодаря много за този разговор. Беше нищо. Ми изключително приятно. Надявам се нашите зрители да бъдат бъдещи ваши посетители. Аз също се надявам и каня всички да дойдат да се насладят на духовната атмосфера, която имаме в нашия град, а пък след това и да седнат и да опитат от благинките, които им предлагаме във вид на местни деликатеси.